Мен са ми искали пари, за да отразя, защото отказвам да си плащам за такова нещо. Подсказват ми как трябва да стане, защото от това, което виждате в момента, голяма степен няма да се сбъдне и то никога не се сбъдва и те винаги имат оправдание. Очудвате ли се? Че той го заяви един социолог Колю Колев от Медиана на живо в едно предаване. Всички дете, без всяко съмнение, плащат се за социологически изследвания, ако щете, плаща се рекламно време, плаща се за плакати. Всички тези неща струват страшно много пари. Да се плати за социологическо изследване едно, да се плати за да се изкара неверен резултат от името на социологическа агенция е друго, нали така? Значи зависи за какво плащаш. Значи един плащат за неверен резултат, друг плащат за да разберат какво е положението, нали, трети искат, въобще не се интересуват резултатите, казват, дай сложи ми още 5% отгоре. Ти викаш, чай, как ще ти сложа 5%, за процента само 100. Колко струват 5% отгоре? Вече зависи колко е закъсала партията. Предлагали ли са ви? Закъсали? Аз не познавам. Доста закъсали партии има напоследък. Аз не познавам нито един социолог, за който да не съм му предлагали. Друг е въпрос на колко приемаш.